Здравейте хора, аз съм Христо. Днес ще гледаме клипове на Siren Head. Още от сега виждате, че съм тук при Siren Head. Ще гледаме първо ето това клип, че съм се го харесал. Да, разбира се, реклама е първото. Не Siren Head. Айде, TBI бана. Защо съм толкова спокоен? Защото преведох пари на дресьора без такси. Мама не е тук. Кой си превел? Сега вместо да ви спойлвам клипчето, просто гледайте. Този клип не съм го гледал, а аз не знам защо казах да ви спойлвам, като не съм го гледал и не знам какво ще се случи. Просто гледайте. Стигнем ли 10 000 лайка на това видео, лично аз бързото ще играя истинска страшна игра на Siren Head. Разбрахте ме. А вие докато гледате, може да спрете видеото на пауза и да се абонирате с камбанката, разбира се. А ако имате клонофобия, по-добре не го гледайте това видео. Аз нямам повече какво да обяснявам. Тъй, че гледайте. Това ли е Siren Head? Не вярвам. Въпреки че и вярвам. Това е много тъпо. Вижте като си там на филма да пусне да бега. Той трябва да хвана да си бега към къщи. Колата на с каквото и да е. Сега какво ще се случи? Съжалявам, че ви стресвам така. Просто другия път да сте готови. Първият път трябва да хвана и да се бегаш. Втората видима. Какво ще прави? Къде се бегаха? Тъп. Мъртъв си бегай настрани. Настрани бегай. Тъп. Какво стана? Изпуснах с телефона от това. Окей, това видео свърши. Hey guys, I hope you enjoyed that. This short film was a lot of fun, and I'm going to show you how we did it. The biggest VFX here was obviously creating the CG Siren Head. I used Blender for making the character. Излезнах от YouTube. Съжалявам. Идваме тук Siren Head и ще видим някой друг клип на Siren Head. Не това. Are you up for the next level? Team, the new fragrance, by Straight. Опитайте свежата реколта в Била. Не искам да опитам. И няма да я опитам. Аз обичам Lidl. Ако позволите да следвам си изтеглят Lidl Plus.
Понеже там работи майка. Какво стана? Гома ли си спокато? Кой ще става пиро на пътя? Кой? Какво ти има? Да, точно на там отива. Най-доброто нещо е да отидеш на там. Много е добре. Въобще няма да умреш. Тази сирена не мога да го гота, бе. Не било тази сирена, тази. Коти не си гледаш, а не бе. Тук трябваше да се продължиш пътя. И с тук на гола да караш. Аз нямам думи, просто какво пускам, какво гледам. Между другото, това ми е първият път, в който гледам страшно клипче. Има много страх, буквално. Настръхнал съм. А сирената да ви кажа, че е слаба и усеща. Тъй, че ако някога видите въпреки, че тя не съществува, не издавайте шум. За да не ви гони. Ако карате мотор или нещо, бягайте с него. Ама трябва да карате над 5000 буквално, че да избягате от Siren Head. Марите съм като бачка колко е голяма. Сега какво се случи той като обикаля? Искали се просто да красите, няма да ти изяда. Мисля, че имаме време за още едно клипче. Сега това да се махне. Hey guys, I hope you enjoyed this video. We had a lot of fun making this short film, and I'm gonna give you a quick insight on how to make Siren Head with VFX. The model was made in Blender, and to animate it, I used a motion capture suit called Smart Suit Pro made by Rococo, who we are collaborating with on this video. The suit has Хора, нямате късмет, не откривам нито едно видео, тъй че видеото приключва до тук. Абонирайте се с камбанката и оставете лайк на това видео. От мен е чао!